и навън продължават да обикалят хора, да нарушават всички тези разпоредби, които са дадени, значи, че ние трябва да отговорим със съответните действия. А те ще бъдат глоби навсякъде, ще има представители на полицията, на общината, инспектората в момента се правят графици, как да бъде разположен и какво да се проверява времето. Едновременно с това с директора на полицията говорихме, че в квартал Лозенец също ще бъдат повишени мерките през следващите дни. Ще започнат редовни проверки на лицата, които имаме информация, че нарушават там, защото те пак са не цялостно като квартал, а са пак единични случаи, които развалят общата дисциплина. Така че тези хора, за които имаме информация, ще бъдат проверявани. Тези пък, които трябва да спазват карантина, също се следят от МВР, така че бъдете сигурни, че контрол ще има навсякъде. Във Фейсбук също получаваме непрекъснато информация, сигнали. Тези сигнали също ще бъдат обработвани. Ако има съответно и сигнали за лица, които нарушават разпоредбите и бъдем сигнализирани за това, ние ще изпращаме екипи да проверяват включително и това. Виждам много млади хора, които публикуват снимки вчера, предния ден от парковете в града. Явно не са разбрали все още, че парковете са забранени за достъп, както и въобще извършването на физически занимания. Да, неприятно е, на никой не му е хубаво да се стои вкъщи, но това са правилата. Нека да ги спазваме всички, за да може да оцелеят нашите близки, възрастните хора, които са най-изложени на риск от това заболяване.